Излез малко. Излез, Виктора, събери малко. Валери, събери. Вратарите готови ли са? Алекс, готов. Играем. Нищо, Валери. Добре. Дай втората. Дай напред, Анди. Напред, бе. Айде. Браво, Валери. Бутай. Бутай още. Още. Дай, Анди. Мина. Марио, заспа! Валери. Надиграй се. Събирай се. Събирай. Браво. Дай, моя. Още. Дай, Анди. Тея. Вики, не бързай. Браво, Насе. Браво, Наско. Още. Браво, нищо, Насе. Нищо, Наско. Браво, Наско. Браво, Насе. Дай, Мирче. Джан! Марио, заспа, бе, Марио! Ай, Мирче, много бавно, Мирче. Иван, човек има. Дай. Ай, Виктора. Браво, Насе. Ай, Анди, сега, Анди. Дай, още Насе. Разбира се, айде, Мирца. Дай, айде, Мирче, дай. Кристиян, напред. О, Валери Гърба. Абе, не е на високо, бе. Браво, бе, Вики. Браво, бе, Виктора. Айде, свали Нищо, това. Насе. Дай, Анди, взе сега. Да. Опа. Влади, бе. Айде, Анди, мина, мой ключ. Мина, газа. Аутокал. Анди, разпотива. Иво ти. Валери, що не се включваш? О, вземи ли ти отваряш? Анди! Дай, Мирче в диагонала! Давай! Да, Мирче в диагонала, Анди, влезе среда! Айде, Наско, сега! Браво, Викторе, дай, Вики! Браво, Викторе! Иво, списи тази точка и хубаво я изнеси. Ай, кола, не бързай! Ай, Анди! Добре, Иво. Алекс! Така! Ей, Виктор! Айде, заспа. Едно! Нищо, Насе, нищо! Добре! Айде, Мирчев, Анди, бягай, Анди! Избягай, бе! Анди! Избягай! Къде е тезата? Браво, Мирца! Дай, Анди! Виктора Гърба! Браво, Вики! Дай, Анди, бе! Дай! Браво, Викторе! Мирчев, излез! Спокойно! Айде, мина, Мирца! Дай, Мирчев, взе си я! Насе, излез, Наско! Сам, кола, не бързай! Оп, Мирчев! Браво! Нищо, дай, Викторе! Браво, бе, Вики, бе! Дай, Мирца, взе моите уча! Айде, бе, не спутай! Чисто. Браво! Не така, Валери, този човек на гърба! Браво, Вики! Дай, Анди! Браво! Браво, Мирца! Дай да играйте! Мирче, да играйте! Викторе, събирай клон, събери! Добре! Идва, там наставай! Може да става? Айде, Анди, Дай! Браво, Валери! Добре! Среда имаш! Още! Виктора, отваряй! Добре, Наско! Браво, Наско! Добре! Айде, Виктора, готов бъди! Мирца, тук вече е гъсто! Един път се подавате, втори път вече гледа към вратата! Вода! Алекс!
spokojno, evo kolub, be! Kolub, evo, ne brzaj veće, Aleks, aš ti kažem. Daj, ovdje si se na oko. Menjaj. Ajde, nastav, bravo moj kuće, bravo nastav. Nešto. Ще ти извада. Покажи, стъпи, браво, бе. Излишно е това. Ай, Анди, няма да отсъдя, Анди! Тръгвай се, бутай, бе! Сам играй! Дай! Ръчина се! Играем! Докторе, я бъди готов. Спокойно, Войто. Викторе, идвай дясно! Сега направим, нали? Да, спокойно. Викторе, идвай дясно! Играй. Викторе! Давай, Костов! Давай, Вики, бе! Ама Вики, гърбай, бе! Дай, уче! Така, спокойно! Отваряй, Викторе! Браво, Кола! Нищо, Кол! Айде, бе, Викторе, стъпи, бе! Играем! Браво, Кола! Беше излично, трябваше да извадиш. Дай, Вики! Бе, дай! Айде, Анди, дай, уче! Дай, бе, Анди, бе! Анди, сега! Той е нормален ли? Ей, Кола! Мирчев! Заставай, Трима! Застой! Четирима, давай! Бога! Ай, мина, Анди, мина моите, деця. Ау! Спокойно. Синьо. Малко дете. Какво правиш? Как ще мога да биш на 1 метър? Глупост! Ай, спокойно, Алекс, спокойно! Извади ми бутонките от границата. Дай, Костов, дай, ти си паза топката, дай! Добре, браво, Костов! Дай, Мирца! Костов, взимай! Абе, Костов, бе! Какъв е този тъжа? Алекс! Чист! Айде там. Добре, айде. Браво, че! Алекс! Това е тази глупост, бе! Нас е първа сега. Мама, говорете си! Браво, Кона! Дай! Още! Анди, отворило, че! Дай, Викторе! Дай да крави. Ей! Давай! Абе, Анди! Отворило, че! Ей! Отворило, тъча! Как да ти я даде?
Gdje na se? Bravo na skor, ništa na se, daj! Gdje Viktore? U desnici, daj, Zesija! Sinjo! O, putrča, Andi, spiš me! Putrča! Evo Mirče, sam Mirca, obrni se! Daleko si Mirče, daleko si! Sile! Op, Zeja, Kostov! Daj, Kostov! Daj! Op! Ajde, Andi! Bravo, Mirče! Ajde, Andi, ajde, Andi! Не двамата, виж сега колко ще близко двамата. Айде, бе. Абе, застане там, бе. Абе, Викторе, ми си стане глава, бе. Да застане, бе. Мисли! Обърни, вече. Просто да не се връща. Да не се връща, Костов. Браво, момче. Браво, Костов. Моля, не бързай, бе, Клонов, нямаш позиция, бе! Не бързай, сам си! Глупост е глупост. Сега! Вратар имаш, вратар може! Хайде, Викторе, отново напред, Ево Мирчев! Оп, голям пас може! Оп, Анди! Айде, Мирца! Дай, чудерайте! Оп, Анди! Да пазия! Давай! Добре, айде, Мирца, напред, Анди, гледай! Оп! Браво, Анди! Анди, айде! Ей! Браво! Свали я долу! Свали я играй! Вали, право се тук, не вали! Пак се долу! Браво, Кона! Играй, Костов! Анди, първи, държи се! Опа, Дия! Или там да учени. Мирчев! Дай ми там! Моля! Остани, Викторе! Остани назад! Остани! Насе! Давам шанса! Анди! Към вратата влез! Костов! Влез към вратата! Така! Браво, бе, Мите. Чакай сега. Борба! Браво, Наско, нищо! Едно Вики! Съдействие си, нищо, Викторе! Нищо, Вики! Нищо! Дай стъпи! Дай, Викторе! Айде, Андимина! Дай! Айде, Мирца, напред, вече гледай! Костов отвори! Давай напред, бутай! Още! Биба ли, бе? Ей! Браво, Наско! Айде, слизай вътре, вкарай! Слизай, вкарай! Разбира се, бе! Браво, Викторе! Браво, Анди, бе! Да. Какво е будещо? Това ти казвам, поемаш, а вътре стреляш. Браво, още! Браво! Мирчев, твоите неща! Дай, карай се тази топка! Добре, Костов, дай да края, момче! Браво, Костов! Айде, Насе, можеш да пробваш! Браво, Наско! Браво, Насе! Айде, тук ви! Джумай, хоп, Виктора на финал!
Зе, чу, дай се сире. Разбира се, пас. Минава за гърба. Дай. О, готово. Набира. Браво. Ай, Никола. Браво, момче.